битки. Ма то е хубаво най-вече само за Desperation фаза, да можеш да освоиш на баните и да го екипнеш вместо някакъв аксесуар, който... Нямам най-много да обратим само интелект. Да бе, ама... Да, разбирам, ама... И аз поначало бях тъй, но като някой път стигнах Desperation фаза и накрая го бих, нали? То на като транзишън и веднага просто го направих. То не му забавя почти не бих се. Как ти решиш просто предложение? И аз го видях за първи път в някакво видео. То винаги ми го е давало, ама... Нали, не съм спомнил. Папа. Tetris. Fucking it. Значи те са... Да, значи ти... Да. Да, и го пак ще се издадете. Не, то проблема, че това е ранкет игра. Майко, не! Връщам се думите за тъпия файт Кубокук. Why you go be? Той ми говори на ръски. Добре. Май няма да се разберем. Добре. Майката е пак как ще да забравя. Да, се цъкай. Да, Yeah. Кой му си бере? За какво? Кажи ми. Да. Добре. Thank you, my friend. Добре. Yes! Yes! Yes, бе! Бахте! О, браво. Добре, че казах да. Мале, той не ме видя. Значи бях оттамнат и някакъв не ме видя. Аз клик някакво рълче.